Иван Вазов. Човекът, който даде глас на България. Докато едни се борят с оръжие, той се бори с думите. Роден през 1850 година в Сопот. Син на Минчо Вазов и Съба Вазова. Още като дете майка му събужда любовта му към книгите и българското слово. Учи в Сопот, Калофер при Ботьо Петков и по-късно в Пловдив. След освобождението става един от най-големите български писатели. Създава Под игото, първия класически български роман. С епопея на забравените увековечава героите на България. Като министър на народното просвещение работи за развитието на българското образование. А със стихотворението «Аз съм българче» поетът издига глас в защита на честта на българското име, възпитавайки гордост в поколения деца. Днес го наричаме патриархът на българската литература, защото България се пази не само с меч, а и със слово. За да не забравим героите на България, последвайте ни.